Православният храм Света Тройца в Бургас е построен през 1948 година като параклис Свети Дух до старите бургаски гробища. Той обслужва миряните от бургаския комплекс Славейков, но вече е станал тесен, за да побере всички черкуващи се. Затова е предприет мащабен проект за неговото разширение. Огромната сума, нужна за финансирането му, е осигурена от анонимен дарител. Малцина знаят, че в стария храм има крипта. И този новия храм също има крипта, в която долу ще има баптистериум. Нещо, което от древни времена църквата е ползвала за кръщаване. В днешно време, мисля, че в България няма никъде действащ баптистериум. Възможно е да греша, не знам. Но това ще бъде, може би, единственият в страната баптистериум, в който ще може да се кръщава така, както се е кръщавало в древност. Освен уникален баптистерий, в новата постройка ще има и три престола. Като съответно тези престоли ще бъдат обособени така, че все едно са това са три църкви. В Бургас има друга църква, която има три престола, това е Света Богородица, но тези три престола се намират зад един олтар. Една олтарна преграда, вътре в олтара са и трите престола, а тук ще бъдат обособени три олтара, тъй като архитектурно няма как да се обособят зад един олтар. Подобно нещо може да се види примерно в църквата на Рилския манастир. Трите престола ще представляват олтари, посветени на Свети Димитър, на Свети цар Борис Покръстител и на позабравения по нашите земи великомъченик Свети княз Йоан Владимир, който е бил зет на цар Самуил. Очаква се до 2 години разширеният храм да бъде окончателно готов.